Здравейте! Днеска сме се отправили към пещера, водната пещ. Тя се намира преди село Липница. И е една от интересните места около самото село. Ето и табелка. Ние сме оставили колата на разклона за желязната вода. Ще минеме през водопада, през пещерата. И така, виждате, пише, че до пещерата са около 2 км. Не е много трудно. Мисля, че ще се справим. Интересното е, че сме все още декември месец, преди новата година, а температурата е 15-17 градуса. Което е доста топло за сезона. Ние тръгваме по черен път към Енис, който може с джип. До някъде, предполагам. Тук не съм идвал никога. Днеска ще е първия път, както за мене, така и за вас. Времето е облачно, дано само не ни завали, като в предишния клип, който на края на видеото ще го оставя да си припомните, в какво време пътувахме до хижа Дерменка. Аз продължавам смело напред. Долу се вижда рекичка, която румоли, има маркировка. За сега пътя е доста лесен. Доколкото прочетах, има един малък участък с изкачване. Но ще се справим. А вие не забравяйте да подкрепите мене и канала ми, като се абонирате и оставите по един лайк. Или ако не ви харесва, дислайк. Приемам и всякакви коментари. Ние продължаваме нагоре, но по край пътя се натъкваме на стар зид, останал от някога днес. Не мога да кажа от кога, но това си е зид. Редени камъни, който е край пътя. Може да е от някога, може да е от скоро, да е имало махала тук нещо. Но щом има път, най-вероятно има махала наблизо. Не съм запознат с района. Ще го проуча и в последствие ще оставя под видеото описание, ако намерят нещо интересно. От тук се открива една много интересна гледка. Пред нас се вижда, ей там, проходната пещера, която е под крепостта, и в далечината зад нея леко си личи кулата на крепостта. А малко встрани се вижда и пещера Очите, където бяхме преди. Самото видео ще го оставя накрая и на видеото, за да ви припомня. Ето там отгоре трябва да се пада и самата панорамна пейка в местността Пожарака. Аз продължавам напред. Пътеката е доста добре маркирана. То де-факто е пътна пътека. За сега. Тук има разклонение за надолу. Но мисля, че ние сме направо, защото там има табелки. Ето направо за водопада и за водната пещ. Ние сме на там.
Водопада сигурно няма да е пълноводен. Той по принцип е, четах, че е доста малък. А и от този период на годината може и да го няма. Евентуално пролетно време ще е най-пълноводен, след като мине снеготопенето. А за наше нещастие все още няма сняг. И температурите са пролетни. Ако имаше сняг, ще е по-екстремно интересно. А теката ни свали да пресечеме реката. А интересното е, над нас седи и ни гледа зловещо пещера очите, което е интересно. Отгоре гледката е хубава. Минаваме през реката и продължаваме. Интересно ми е дали може да се направи спускане от пещерата, от очите. Ето пак минаваме през рекичката, която прави лек завой. Та интересно ми е дали може да се направи спускане от горе от крепостта през двете пещери и да се спуснем до водната пещера. Това може да се пробва лятото. Официална пътека няма, но това не пречи да се експериментира през гората. Защото самата пещера, като и в момента ни наблюдава, не изглежда доста далеч от тук. Вече пътя свърши и продължаваме по пътека. Има маркировка. Не мисля, че мога да я объркате. Но е уникално как самата пещера ни наблюдава отгоре. Като пазител на самата местност. Пътеката вече рязко набра височина. Реката ни се пада долу. Наклона сигурно е 10-12%. Над нас, така наречен от мене пазител, ни наблюдава с едното око. Може би пролетно време, като е зелено, няма да се вижда. И съм оцелил точния момент, когато да ви го заснема, за да се вижда и той. А аз продължавам смело нагоре по пътеката. Мисля, че не ни остават вече кой знае колко. Май стигаме до разклонението за водопада и за пещерата. За водопада ще трябва да се отбиваме малко страни. За него ще трябва да се спуснем надолу. Да, 100 метра. Което няма как да не се спуснем. И да ви го покажа. Ето е пътеката. И дава, че до водната пеш остава 400 метра. Аз ще се спусна до водопада. Първо, като отгоре ни наблюдават пещерите. Или от мен наречените пазители.
Ето е проходната над нас и очите. С едното око ни гледа. Е, там има едно по-малко водопадче. Но ние сме натам, в другия край. На другото по-малкото поточе. Бъдете внимателни, защото камъните са покрити с мъх и по това време от годината са доста влажни. И може лесно да се подхлъзнете. Както и да внимавате за змии. Тук за района е характерна усойницата. И поради каменистия релеф е доста често срещана. Така че оглеждайте се. Нещо при шумка, възможно е в момента да има. Най-вероятно е пресъхнал. Но ние ще влезнем в пещерата, която се намира зад него. Личи си, че е вървяло тук доста силна вода, поради дърветата, които са е събрала. Да внимаваме, че плъзне. Има едно бръмчане. Дали няма стърши или нещо. Май по-добре да минем тук по камъните. По-безопасно изглежда за влизане. Ето ние и в самата пещера, зад която е водопада, пред която точно е водопада. Тя е доста плитка. Сигурно като вали, се стича вода и от нея. По процепите, защото има зелено, което ме навежда на мисълта, че има вода и имал. Но ясно се личи водопада, основно откъдето е текал. Ето от тука, така и от тука през тази дупка е стичал. Ще е интересно да
дойдеме на пролет да го видим. А сега е време да се спусна внимателно. Защото белите стават много бързо. А тук е доста хлъзгаво по камъните. Самите камъни са варовикови. И от тях се парзаля. И отделно където е минавала водата, е доста стръмно. Но мисля, че ще се справим. Да е ни за първи път. И да падаме не за първи път, така че няма страшно. Аз е време да се отправя към самата водна пещера. Пътя назад няма смисъл да ви го показвам. Ние се връщаме по същия път, така че ще го пропуснем. Ще се видим и горе на горната пътека. Ето ние на пътеката, както ви казах преди малко. Срещаме един доста интересен надпис, който до сега не съм срещал по горите. Пиеш ли вода, мисли за извора. Бих добавил и да пазим природата чиста. Бокуци сега си ги събираме в храницата. Там е нашето кошче. Пред нас, между клоните, се вижда българското знаме. Доколкото прочетах, то е разположено на Мечата поляна. Сещате се откъде идва името й. В района са забелязвани мечки. Аз лично не съм виждал, но никога не е късно. Важното е да знаете какво да правите, като видите мечка. Мисля, че шегата е ясна. Няма да споменаваме, да пазим малко цензура. Но няма да се притеснявате, като я видите, ще има много. Но е напълно възможно, заради топлото време може някой да се е събудил. Не са толкова често срещани, така че едва ли ще видите. Даже тук има останки от някаква сграда, която е съвременна. Градежа е оттухли, почти е съборена. Се вижда. Не е нещо старинно. Аз продължавам през гората. Да се движим. Тук пътеката рязко пак вдига наклона. Опа, че плъзне. И ще имаме изкачване. Ще минем първоначално през Мечата поляна. Аз предлагам направо там да ви заведа, вместо да гледате как движа сърмите нагоре от Коледа. Ето ни вече и на Мечата поляна. Меча поляна. Знамето. Страхотна панорама. Още един интересен надпис, изрезан на формата на мечка, който гласи: пазете гората и тя ще ни пази. Това е интересно място за отдих и за питник. Както виждате,
се вижда самата проходна пещера и крепостта отзад-зад този хълм. А очите малко по-натам. Време е да се отправим от Меча поляна и да тръгнем към пещерата. Направихме няколко минутки отдих, които използвахме да вдигнем дрона, да направим малко кадри и сме вече на самия вход на водната пещ, която е доста дълга, която е доста дълбока де факто. Вижда се началото и как е. Самата пещера се намира до махала Преславица. Пещерата попада в панежния район на Старопланинската област и със своите 1060 метра дължина се нарежда сред големите пещери в България. Водната пещ е позната на местното население от незапомнени времена. Според легендите, по време на Второто българско царство, защитниците на близката крепост използвали водите й, които минават през пещерата да снабдяват крепостта с вода. Водната пещ е многоетажна, разположена, влажна и водна пещера. Входът е висок и широк и от него излиза подземен поток, който протича през първия етаж на пещерата. Още в самото начало на пещерата могат да се видят колони от прилепи. След първите 200 метра водната пещ се разклонява на две галерии. Като дясната е суха, а лявата водна. Пещерата е богата на скални образования, като сталактити и сталагмити и сталактони. За пръв път водната пещ е картирана през 1963 година, а от 1976 година обявена за природна забележителност. До водната пещ се стига като след завоя преди отклонението за Липница и Боженица се тръгне по горски път, който вие край местната река. До пещерата се стига за около 35-40 минути. Път пеш. Виждате, вървиме. Тук трябва да се наведеме, за да влезнем в нея. Не знам доколко ще се вижда с камерата, но ще извадя телефона да светиме. Навътре дава, че е доста широк. Ние сме малко големички. Дали ще можем да се завреме изобщо? Може би трябваше да сваля раницата. Ето е и вратата, която е отворена. Имайте на предвид, че трябва да сте с обувки, които не пропускат вода. Но трябваше да оставя раницата определено отвън. Опа! Ето ни и в самата пещера.
Като цяло малко трудно се влиза. Вече сме доста навътре. Виждат се и прилепи, които няма да ги обезпокояваме. Ето има навсякъде прилепчета малки. Навътре става вече доста широко. Не знам доколко се вижда на камерата. Но се чува дълбочината и водата как шумоли надолу. Аз мисля, това да ни е влизането. Пролетно време може да направим по-дълбоко проникване. Усещате ехото. Време да се отправим към изхода. Като трябва да се проврем. Раницата, дали да не я прехвърля отпред на гърдите. Мисля, че ще е по-лесно. Или може би не. Сега ще видим. Се закача. Опа. Преминахме през по-широкото. Време и през по-тесното. Опа. Както се казва, хода ми е подярк. И това е накратко за самата пещера. Не знам доколко се видя. Се вижда вътре. Надявам се, че като с телефона горе-долу е добре.
като света. Просто самата камера не е предвидена за нощно снимане. И в тъмно. А ние се връщаме към меката сега. Време да се връщаме по обратния път към колата. Мисля, че няма да ви е интересно да гледате. Пътя го видяхте, няма да е кръгов. Ще се върнем. За пролетта съм измислил един интересен обход за тази местност да снимаме. Надявам се да остане време и да го направя. Аз с вас ще се видим в следващия клип. Не забравяйте да ме подкрепите, като се абонирате за канала ми и го споделите. Аз продължавам да ви изненадвам с интересни видеа. Чао, честита Коледа и весело за изкарване на празници. Аз продължавам по гората.